Здравейте, приятели! Днес за нас ще бъде голямо удоволствие да споделим с вас нашите преживявания по време на посещението ни в Италия. Екипът на предаването беше поканен в завода на една от най-големите фирми за производство на бои, декоративни мазилки и строителни системи не само в Италия, но и в света. Това е чест и признание за работата на екипа на предаването. Днес предаването ще споделим с вас, нашите зрители, за това как работят хората в една голяма международна компания, но въпреки това се чувстват като едно семейство. Фирмата е със седалище близо до Венеция и днес е лидер в търговията на продукти, произвеждани на водна основа. Продуктите на компанията се разпространяват посредством дистрибуторска мрежа с утвърдени фирмени норми и търговски практики. Непрекъснато се работи в посока на усъвършенстване на уменията и познанията на екипа. За това свидетелстват регулярните презентации и обучения, както на дистрибутори, така и на майстори-декоратори. На поредната презентация и обучение на българските дистрибутори присъствахме и ние. Тя се проведе в специалния демонстрационен център, построен до завода на компанията в Италия. Декоративните мазилки и техники са това, което ви позволява да разнообразите вашия интериор и да реализирате желанията си чрез многообразие от цветове и материали. В следващите минути ще можете да проследите как с един и същи материал и с различни техники може да получите различно крайно звучене на декорацията на стената. Ще видите демонстрация с едни от най-новите продукти на компанията, плод на работата на много хора, отдадени на разработването на все по-нови и екологични продукти. Техниките за нанасяне на слоевете могат да бъдат различни. Базата на този декоративен ефект е бяла, но може да се оцветява по каталога на фирмата в цвят, който желаете. При първата ръка на този ефект се прави обикновена шпакловка, като излишният материал трябва да се премахне от основата. С движения, наподобяващи осморки, се заглажда повърхността, за да се елиминират всякакви неравности. След като първата ръка напълно изсъхне, може да се започне с нанасянето на втората. Един от начините е тя да се нанесе с маламашка. Нанася се на места на маски, като основата не се покрива изцяло. Следва заглаждането на втората ръка с относително чиста маламашка. Така, границата между първият слой и маските, нанесени при втората ръка, се заглаждат и размиват. Така се получава търсеният ефект на стена, сякаш изядена от ръжда и на места прозира първият слой. Ако при нанасянето на втория слой използваме друг инструмент, крайният ефект ще бъде различен. Това е характерно за боите и материалите на компанията. С всеки материал да могат да се правят различни ефекти, в зависимост от въображението на дизайнери, майстори и крайни клиенти. Инструментът, който използваме за нанасянето на втория слой, в случая е естествена корална гъба. Материалът отново се нанася на места и се заглажда с чиста маламашка, с кръгообразни или във формата на осморки движения. След изсъхването на втория слой може да се нанесе и материалът, който придава перления ефект. Това се дължи на микрочастиците, в които се отразява светлината и те я отразяват по различен начин в зависимост от ъгъла, по който пада на стената. Материалът трябва добре да попълни неравностите след втората ръка. Нанася се без да се пести, но след това с маламашката се обира изцяло излишния материал. Това се прави с натиск на маламашката върху основата. След това с познатите движения основата се заглажда и за да се достигне крайният ефект, тази операция се повтаря още веднъж след изсъхване. За мострата, която направихме с кораловата гъба, ще повторим тези две последни операции, но ефектът, който ще получим, ще бъде напълно различен. В този случай, който сте имали възможност да видите на нашето изложение в София, е ползвано 6 различни цвята и е правено по същия начин, освен
че релефът е по-изразен. Както веднъж сме казвали в предаването, няма преграда за въображението при декоративните ефекти. Важно е да се спазва начина на работа и технологията на изпълнение. Така може да разчитате на добър крайен резултат. Благодарим! Естествено е, когато използвате продукти на дадена фирма, да се интересувате от това как и къде се произвеждат те. Нашите домакини любезно ни разведоха и показаха основните машини за производство на декоративни бои и мазилки. Висококачествените продукти са съобразени с най-високите европейски стандарти и екологични норми и съчетават традиционните похвати на венецианските майстори с иновативните съвременни технологии. Машините в завода са от последно поколение и с висока производителност. Тези две машини, които виждате, могат едновременно да бъркат заложения материал и същевременно да пълнят опаковките. Целият процес е компютризиран и се управлява от минимален брой оператори за всяка машина. Оборудването на завода може да осигури при необходимост 24-часова непрекъсната работа, тъй като е комплектовано както за производство, така за пълнене, затваряне на опаковките и палетиране. Организацията на складовите площи осигурява експедирането на готовата продукция по реда на производство, без да има забавяне и залежаване на продукцията. Декоративните мазилки не са самоцел. Правилно проектирани и изпълнени, те придават индивидуалност на дома ви. В предаването сме ви показвали неведнъж магията на декорацията. Нека си припомним някои от осъществените декоративни ефекти. В повечето случаи мазилката е готова за употреба и се нанася най-често еднослойно, но при търсене на различен ефект може да се нанесат и повече слоеве. Нанасенето с маламашката определя и крайното звучение на мазилката, но това, което трябва да се получи при този ефект, е неправилна текстура на повърхността. Материалът е подходящ за постигане на античен декоративен релеф. Но в зависимост от дизайнерското виждане и използвания инструмент могат да се постигнат класически декорации или модерна визия. Самият релеф на тази мазилка може да изглежда по различен начин в зависимост от желанието на домакините. След като изсъхне първия слой, може да се нанася и втория. Декоративното покритие е с неповторим сатенен ефект, създава илюзията за мекота при допир и има кадифен изглед. Създава класическа и модерна атмосфера. Лесен за нанасене. В зависимост от светлината и от техниката на нанасене се получават различни ефекти. Разнообразието от мазилки е толкова голямо, колкото е голямо въображението на хората. Венецианската мазилка е покритие с ефект на античен мрамор, огледално гладка повърхност и висока паропропускливост. Предлага се в широка гама разцветки, характерни за стила на венецианските и флорентински майстори. Материалът е търсен и желан заради своя изтънчен стил и уникална визия. Истинската венецианска мазилка представлява варова основа, размесена с мраморно брашно, която за финал се полира с восък. Вместо мрамор могат да се използват и други декоративни камъни. Например гранит, кварц, оникс или малахит, но тези варианти се срещат рядко заради високата цена. Естествените съставки позволяват на стената да диша и я защитават от бактерии и плесени. Покритието се нуждае от опитна ръка. Всеки слой се нанася на петна и след това се заглажда. За да се постигне неповторимия визуален ефект, покритието трябва да се нанася от майстор. Вътрешната декорация на стените придава изисканост и създава усещане за лукс и класа. Но не по-малко внимание днес се отделя и на обработката на стените отвън. Говорим най-вече за полагането на системи за топлоизолация, които от своя страна осигуряват комфорта на обитаване. От съществено значение е всеки елемент и всеки етап от полагането на топлоизолационната система. В това се убедиха всички по време на представянето на различните топлоизолационни системи. Топлоизолационната система се състои от 10 стъпки и правилно изпълнени те гарантират значително пестене на енергия,
от 20% до 40% и същевременно една красива за дълго време фасада. За да се поемат гаранциите от фирмата за изпълнената топлоизолационна система, е необходимо да се направи анализ на сградата. Топлоизолация се прави само на места, на които сме направили контрол върху стените, че всичко е окей, че не са мръсни, че не са напукали и тогава можем да преминем към грундирането на тази стена. Технологичните операции, които трябва да се изпълнят, са стандартните при полагане на топлоизолационна система. Грундирането и заздравяването на основата със специален грунт е от съществено значение за цялостната здравина и дълготрайност на топлоизолационната система. Лепенето на топлоизолационните плоскости, експандиран полистирен или вата, се извършва по стандартния начин. С разминаване на фугите, пистолетни сглобки при ъглите на прозорците и вратите. Лепилната смес е на база на цимент и различни минерални добавки с висока съвместимост на материалите, характерна за всички продукти от системата за топлоизолация. От съществено значение за всяка топлоизолационна система е използваните материали да бъдат паропропускливи навън. Така произведената в помещението пара може да излезе навън, без да се задържа вътре. Особено внимание по време на обучението се обърна и на новите мазилки, произведени чрез нанотехнологии и осигуряващи максимално дишаща стена. Какво става въпрос? От левата страна силикон, от десната страна силоксан. Кога се смеси акрил и силикон, се получава много големи празни пространства, които следващия атом, ако се прилепи на това, значи адхезията... И ovo je dobro, ali ovo je jako dobro. Значи, силикон е добър, обаче силоксан е класи над силикон. Защо? Защото и двата са еднакво паропропускливи. Да кажем, че са еднакво. Обаче, водоотблъскваща способност е в пъти по-висока на силоксанов материал, отколко на силиконов материал. По време на нашето посещение в завода имахме удоволствието да се срещнем и с сеньор Пиетро Джеремия. С него разговаря продуцента на предаването. Здравейте, приятели! Намираме се в Италия, в една от най-големите фирми за производство на бои и декоративни мазилки и в Европа, и в света. Тя се намира в област Венето, близо до Венеция. Имаме удоволствието да разговаряме с доктор Пиетро Джеремия, който е маркетинг директор на компанията. Здравейте! Разкажете ни малко повече за вашата компания. Buongiorno a tutti. Добър ден, аз съм Пиетро Джеремия, ръководител маркетинг на компанията. Тя е основана от моя прадядо, доктор Пиетро Тамбурини, така че аз представлявам четвъртото поколение на фамилията. Предприятието е създадено през 50-те години като местна фирма, извършваща търговия с суровини и масла, а после с годините се превръща в мултинационална група. Днес има 7 марки и поддържа 8 производствени структури, 4 в Италия и 4 в чужбина. Част от нашето производство е гама продукти на водна основа за интериор и екстериор, разтворители, декоративни бои, системи за топлоизолация. Произвеждаме и продукти за декоративна употреба, специализирани бои на водна основа, готови смеси, мазилки и други. Философията на нашето предприятие е насочена към клиента, така че се опитваме да предлагаме продукти, услуги, новости и иновации, като винаги вземаме за отправна точка клиента. През 90-те години нашата компания започва политика по интернационализация на чуждестранните пазари. Това е една ангажираща дейност, която се увеличава с всяка изминала година. Към днешна дата изнасяме своите продукти в над 55 страни, а оборотът в чужбина е около 35% от общия. Ние се развиваме на много пазари, един от които е България. За нас това е много важен пазар, в който се развиваме добре, основно благодарение на нашия партньор, който ни придружава по този път на растеж. Преди всичко, искаме да се позиционираме като фирма, която да е стандарт на пазара на боите и конкретно на тези за декоративна употреба по отношение на качеството на продуктите, покриването на територията и пазарния дял. Освен това, искаме да затвърдим доверието на нашите клиенти, като предлагаме пълни и надежни услуги с високо качество. Тоест не само продукти, а и услуги, тъй като ние продаваме системи от продукти, които изискват техническа помощ, обучение и други.
Друг наш приоритет и мисия е промотирането на културата за реставрацията и културата Made in Italy. Ние имаме отлични технически специалисти, отлични търговци и разбира се сме много доволни, че работим в България. За нас е много важно да сме еталон в България и от гледна точка на етичността на обществената и фирмената отговорност. Топлоизолацията е една област, която е силно конкурентна в България. Не ви ли притеснява това? Благодаря за въпроса. Секторът за топлоизолационната система по контактен метод е много важен. Ние вярваме, че там, където има компетентни хора, които искат да учат нови неща и да са информирани, културата и географията не са ограничени, защото те могат да бъдат преодолени чрез обучение. Следователно, конкретно що се отнася до България, предмет на основната дейност ще останат висококачествените продукти за декоративна употреба. Но вярваме, че можем да работим отлично и с топлоизолационните системи, които предлагат предимства от техническа гледна точка, защото пестят енергия за крайния потребител, но които също така позволяват да се повиши качеството на домовете на хората. Следователно, имат и реална стойност за живота. Можем да кажем, че естествено тези продукти от сектора, от тази пазарна ниша, са на конкурентна цена, което е много важно. Ние смятаме обаче, че предлагаме не просто един продукт, а система от много продукти, като тези за топлоизолационната система по контактен метод, които решават определени проблеми, както и обслужване. Следователно, ние предлагаме пакет техническата поддръжка към много продукти, които заедно решават конкретни проблеми и създават добавена стойност за крайния потребител. Предлагаме това въз основа на сертификати, издадени от външни учреждения, както и на курсове, които провеждаме тук в Италия, за да обучим хората. През 2012 година в завода проведохме обучение на над 1200 души. Освен това, извършваме обучение на място в България и в други страни и предлагаме техническа помощ. Разкажете ни за някои интересни референтни обекти, в които вашата фирма е взела участие. Този въпрос е много труден, защото броят на обектите и референциите е много голям. В момента се сещам за един, който е свързан с Венеция. Преди няколко години реставрирахме колоните в стил Наполеон на площад Сан Марко. Това са исторически паметници от голямо значение както за Венеция, така и за международната общност. Обектът беше силно ангажиращ от техническа гледна точка. Върху тези колони в стил Наполеон, разположени по периметъра на площад Сан Марко в Венеция, имаше много графити, вандалски надписи. Това е голям проблем за нас. Това е голям проблем в Италия, както и в други градове поради недостатъчното поддържане на чистотата и липсата на култура. И така ние, тъй като сме силно привързани към Венеция и желаем да развиваме нови системи и за други региони, предложихме нова система наречена антиграфити, която позволява да се изчистят надписите по паметника и по стените на два етапа. Първо извършихме почистване, а след това положихме защитен слой върху паметника, прозрачен филм, който не променя външния вид на паметника и не се вижда, но предпазва. И при евентуални нови надписи върху стените, макар и да се надяваме, че няма да има такива, те ще могат да се премахнат само с топла вода, със силна струя топла вода. Създадохме тази технология въз основа на пазарните изисквания. В Венеция ни се налага да решаваме особени проблеми, създавайки нови продукти, които след това въвеждаме в промишлено производство както за Италия, така и за чужбина. Такъв беше примерът на системата против графити. Значи, това се развива първо за този обект в Венеция, а после се правят продукти за всички. Това се отнася преди всичко за сферата на реставриране и за някои вече съществуващи продукти, които подбрахме благодарение на проектите, изпълнени в Венеция. Може би имате много добър екип по разработка или модерни лаборатории. Да, със сигурност можем да кажем, че наша силна страна са проучването и разработката. Те се извършват от отдела по колориметрия и техническа помощ, който се състои от около 40 души, централизиран тук, в седалището на фирмата. Допълнително имаме единици за проучване и разработка в Форли и в Норвегия. Проучването и разработката се разделят на две големи сфери – въвеждането на нови продукти и подобряването на съществуващите. Като предприятие инвестираме около 5% от оборота в проучване и разработка. Сътрудничим си както с важни външни развойни учреждения, така и с университети, естествено с цел да сме актуални, да имаме външна подкрепа, а също и за да предлагаме всяка година по-иновативни и по-модерни решения на нашия пазар и на нашите клиенти и като цяло на заинтересованите страни.
Мога да кажа, че ние, още от началото на своята история, сме считали устойчивото развитие за основа на нашата етика и на всички дейности на предприятието. За да докажем, че това е важно за нас, ние бяхме сред първите в Италия, които въведоха линията бои на водна основа като предлагане на такъв тип продукти. Днес, тук в Италия, ние произвеждаме единствено бои на водна основа. Казвам това, за да отбележа нашата ориентираност към зеленото. Скоро пуснахме линия, която включва всички наши продукти със слабо въздействие върху околната среда и има специално лого. Имаме и много други проекти в процес на реализиране. Опитваме се да измерим въглеродния диоксид във всички дейности, които успяваме да идентифицираме в жизнения цикъл на продукта. Точно заради това, за да дадем ход на този проект и за да заложим целите в началото на 2012 година, постигнахме доброволно споразумение с Министерството на околната среда в Рим, т.е. с Министерството на правителствено ниво, с което се опитахме да определим количеството на въглероден диоксид, което изпускат нашите продукти по време на жизнения си цикъл, както и да намерим зони, в които да започнем дейности по подобрение. Това изследване ни струва доста усилия, но можем да кажем, че сме единствените в сектора, които го провеждат. Два други проекта, които стартирахме наскоро и мога да представя предварително на нашите приятели от България, представляват два отделни проекта, но и двата се отнасят до устойчивото развитие. Първият касае разработване на формули на нови продукти с идея за устойчивост. Така с новите продукти от ценовата листа за 2013 година се опитахме да разработим химични формули с различни добавки и компоненти, които да спазват ограниченията на устойчивото развитие. В този смисъл, още от началото на жизнения цикъл на продукта се опитваме да подобрим неговите характеристики на ниво устойчивост. С тази дейност се занимава един от отделите на нашето предприятие, който е ориентиран към тази сфера, чиято дейност се отнася до всички нови продукти в тези и в следващите години. Другият проект, който имам удоволствието да споделя с вас, касае пускането на нови технически карти за въздействието върху околната среда. За всеки продукт имаме технически карти, в които продуктът е описан от техническа гледна точка, как се използва, изискванията и други. Освен това, ние предлагаме и карта за околната среда, в която се описват характеристиките на продукта от гледна точка на устойчивото развитие, с което даваме по-голяма информация на пазара за устойчивостта на нашите продукти. Надявам се, че дадох изчерпателен отговор. Благодаря на мисия Моя дом за отделеното време и за предоставената възможност за това много приятно интервю. И аз ви благодаря. Разбира се, на края на обучението всички получиха и своите сертификати. Лично от сеньор Федерико Джеремия. Стефани Орденов. Айде, Стефко. Ивет Вичера. Наталия Вичера. Okay, and me.